Казвам се Стефка Нова, търговец съм родом, живея в Бургас от почти 2 години. Занимавам се с музика и с пеене от както се помня. Започнах да се явявам по различни конкурси, национални и международни. И на един конкурс в Бургас и морето взех първа награда. Веднага след това лично големия откривател на таланти Стефан Йомов я кани за вокалистка на бургаската група Горещ пясък. Смятам, че мога да стана новия музикален идол на България и съм убедена в това. Може да почна направо от препева? Ще бъде чудесно, да. И аз лично аплодирам идеята. От най-добрата част, най-силната част на песната, която смяташ, че ще... Чудесно, да, просто е чудесно като идея. Окей. Сън ли си или те има? Огън ли си или дим? Защо си тъй неповторима? Щом този свят Да, достатъчно. Много силен глас. Много силен глас, да. Аз съм за. Такъв не бяхме. Аз съм за. Обаче... И аз съм за. Обаче... Обаче имаме много обаче. Значи, следващите кастинги, ако стоиш така, с ръцете в джобовете, ако се клатушкаш така, просто аз ще кажа не. Колкото и добре да пееш. Аз пък като ви видя пак, че сте се облякла, все едно сте отишли да си купите закуска, и аз ще ви кажа не след това. Приемам забележката. Добре. Айде тогава. Артистичност. Да. Просто гласчето е чудесно. Притеснението настрани. Сега ви пред. Благодаря ви. Малко прилича на Мекица, макар. В София ще я видим. От стотиците кандидати за Music Idol, Бургас журито пусна само 19 до кастинга в София. Може ли един от тях ще стане новата музикална звезда на България? Останете с Music Idol и след рекламите. Селин Дион е моята любима певица, а песента, излъчена в Титаник, ми навляза така в душата и в сърцето. Ако и Селин Дион гледа BTV по сателита, да не сменя канала.